Jeg må sige, hvad mor som grusser mig. Jeg må sige, hvad mor som grusser mig. Jeg må sige, hvad mor som grusser Барай, барай, тук не е шашка хората. Към не дай шашка хората. Коленце. Ти се назваш то да с коленцето, а? А? Дори са би после. Ще счупа на брада. Трудна работа. Не дей, ще пише това, го плащаме. Е, сложен си, ма си грозен. Аре, бак, стих толкова. Викам, мога си грозен, ма си сериозен, ма стих толкова. Аз съм много грозен. Доктор, ако не правим, ще става по-добре. Утре ще видим, бе. Ще ни кош кайни. Няма майка и че да се иди. Това е напросен. Тестите тук ви спомни с пясък и да ви се бъде и се тренира. Не ли? Ето ще е кафет. Прил съм го кафет. Е, майко, моя. Това пас се премесе. Ти е псувава, Киро. Чуваш, това само се мести от чай. Не, вече си недоволен дейба, не може да се годи дейба то. Пран не годен дейба. Аз славам другия чел вътре. Е, го пак къде се държи чекал, е? Ханал се зачекал, вижте го, ханал се зачекал. Тя някакво печенци няма, я? Как беше зума, бе? Не мога да се зума. Трябва предварително. Е, ба, гадно да е. Това е фотоапарат, бе. Еми да. Канонче, ама се пак си. Ще го отзаде го смъртва към телевизора, бе, как съм. Не. Ма добре. Свърши. Ама, има ли сега, че? Знам ли?